Вярата дава ни твърда увереност в ония неща, за които се надяваме. Убеждение за неща, които не се виждат. С вяра разбираме, че световете са били създадени с Божието Слово, тъй, щото видимото не стана от видими неща. В началото бе Словото, и Словото беше у Бога, и Словото бе Бог. То в начало беше у Бога. Всичко това чрез Него стана. И без Него не е станало нищо от това, което е станало. В начало Бог създаде небето и земята. В начало Бог създаде небето и земята. А земята беше пустиня устроена. Тъмнина покриваше бездната. Божият дух се носеше над водата. И Бог каза: да бъде светлина. И стана светлина. И Бог видя, че светлината беше добро. И Бог раздели светлината от тъмнината. И Бог нарече светлината ден, а тъмнината нарече нощ.
стана вечер, и стана утро, ден първи. И Бог каза: да бъде простор спосред водите, който да разделя вода от вода. И Бог направи простора и раздели водата, която беше под простора, от водата, която беше над простора. И стана така. И Бог нарече простора небе. И стана вечер, и стана утро, ден втори. И Бог каза: да се събере на едно място водата, която е под небето. И да се яви сушата. И стана така. И Бог нарече сушата земя, а събраната вода нарече море. И Бог видя, че беше добро. И Бог каза: да произрасти земята крехка трева, трева семеносна и плодоносно дърво, което да ражда плод според вида си, чието семе да е в него на земята. И стана така. Земята произрасти крехка трева, трева, която да дава семе според вида си, и дърво, което да ражда плод според вида си, чието семе е в него. И Бог видя, че беше добро. И стана вечер, и стана утро, ден трети. И Бог каза: да има светлина на небесния простор, за да разделят деня от нощта. Нека служат за знаци за показване времената, дните и годините. И да бъдат за светила на небесния простор, за да осветляват земята. И стана така. Бог създаде двете големи светила. По-голямото светило, за да владее деня, а по-малкото светило, за да владее нощта.
създаде и звездите, и Бог ги постави на небесния простор, за да осветляват земята, да владеят деня и нощта и да разделят светлината от тъмнината. И Бог видя, че беше добро. И стана вечер, и стана утро, ден четвърти. И Бог каза да произведе водата изобилно множество одушевени влечуги. И птици да хвърчат над земята по небесния простор. И Бог създаде големите морски чудовища и всяко одушевено същество, което се движи, които водата произведе изобилно според видовете им, и всяка крилата птица според вида й. И Бог видя, че беше добро. И благослови ги Бог, казвайки: плодете се, размножавайте се и напълнете водите в моретата. Нека се размножават и птиците по земята. И стана вечер, и стана утро, ден пети. И Бог каза да произведе земята одушевени животни според видовете им, добитък
влечуги и земни зверове според видовете им. И стана така. Бог създаде земните зверове според видовете им. Добитъка според видовете му и всичко, което пълзи по земята според видовете му. И Бог видя, че беше добро. И Бог каза, да създадем човека по нашия образ, по наше подобие. И Господ Бог създаде човека от пръст из земята. И вдъхна в ноздрите му жизнено дихание. И човекът стана жива душа. И Бог каза, нека владее над морските риби, над небесните птици, над добитъкът, над цялата земя и над всяко животно, което пълзи по земята. И Бог създаде човека по своя образ. По Божия образ го създаде. Мъж и жена ги създаде.
Бог ги благослови и рече им Бог: плодете се и се размножавайте, напълнете земята и обладайте я, и владейте над морските риби, над въздушните птици, над всяко живо същество, което се движи по земята. И Бог рече: вижте, давам ви всяка семеносна трева, която е по лицето на цялата земя, и всяко дърво, което има в себе си плод на семеносно дърво. Те ще ви бъдат за храна. А на всичките земни зверове, на всичките въздушни птици и на всичко, което пълзи по земята, в което има живот, давам всяка зелена трева за храна. И стана така. И Бог видя всичко, което създаде, и ето беше твърде добро. И стана вечер, и стана утро, ден шести. Така се свършиха небето и земята и цялото тяхно воинство. И на седмия ден, като свърши Бог делата, които беше създал, на седмия ден си почина от всичките дела, които беше създал. И благослови Бог седмия ден и го освети, защото в него си почина от всичките си дела, от всичко, което Бог беше създал и сътворил. Помни съботния ден, за да го освещаваш. 6 дни да работиш и да вършиш всичките си дела, а на седмия ден, който е събота на Господа твоя Бог, да не вършиш никаква работа, ни ти, ни синът ти, ни дъщеря ти, ни слугата ти, ни слугинята ти, нито добитъкът ти, нито чужденецът, който е отвътре вратите ти, защото в 6 дни Господ направи небето и земята, морето и всичко, що има в тях, а на седмия ден си почина. Затова Господ благослови съботния ден и го освети.